Ликвидирането на огнището започна тази сутрин с евтаназия на 15 кози, при които е доказано наличие на бруцелоза. Те ще бъдат закарани в екарисажа в Шумен. Предстои мащабно кръвно изследване на всички животни в община Рила. За сега са потвърдени 3 случая на хора, заразени с бруцелоза, за други 8 се очакват резултатите. Доктор Първан Ланков предупреди, че заболяването крие рискове и сериозни здравни последствия за заразените хора. Бруцелозата е една от най-опасните зоонози, не случайно се обръща особено внимание, защото поразява при човека жизненно важни вътрешни органи. Черен дроб, бъбреци, тестиси при мъжете, далак, сърце и трудно се подава на лечение. Пътищата на заразяване вече бяха казани от доктор Гъднев при консумация на мляко, млечни продукти и месо, при недостатъчно термична обработка. Бруцелозата, каквато не е констатирана в областта от 50 години, не се предава от човек на човек. Най-вероятно заразата върху козите в Рило е дошла от пръч, докаран от Македония за разплод. Болестта е констатирана преди седмица, след като собственик на стадо биволи се заразил с болестта. Самото заразяване на животните най-вероятно е станало още по Великден.